Той е един от деветимата млади лекари у нас, завършили таз годишния випуск на Медицинския университет с награда Златен Хипократ, т.е. с пълно отличие. Лекарската професия наследява от баща си, който е началник на хирургичното отделение в многопрофилната болница в Благоевград. Мои гости днес са доктор Димитров старши и младши. Доктор Димитров старши е български и израелски лекар и хирург, член на Израелската медицинска организация и Израелското хирургично дружество. Работил 12 години в Израел, завършил пълен курс на специализация на хирургия там. Лекувал пострадали в над 35 терористични акта, които се случиха на територията на държавата през последната интифада. Притежател на американски сертификат за напреднало живото поддържащо лечение на травматично болни. От 2004 до 2008 година е преподавател в медицинския факултет на Техническия университет в Израел. Понастоящем завеждаш хирургичното отделение в многопрофилната болница по активно лечение в Благоевград, което сега е COVID-отделение. Доктор Димитров младши искал да стане музикант, но става лекар. Завършва средното си образование в Израел, бакалавърска степен по генетика в Англия, магистърска степен по молекулярна онкология и ракова биология в Лондон с пълно отличие. Един от деветимата носители на таз годишния Златен Хипократ от Медицинския университет в София. Като генетик много време се занимава с вируси. Здравейте и на двама ви, много се радвам в това студио тази сутрин. Първо, честито, Златен Хипократ, медицина с пълно отличие на английски. Да. Ние чухме и за доста други ваши образования, но как постигате тези успехи? Как се завършва медицина на английски с отличие? Много усилия, малко късмет, естествено, и малко талант. Нали? Но основното е усилия. И добър тайм менеджмент. Това е най-важното за успеха, не само в медицината, и навсякъде. Вие как си обяснявате успеха на сина си? Малко ли е таланта или по-скоро е доста? Аз мисля, че на времето, когато започна да искаше да стане музикант, му беше изключително трудно и на няколко пъти се отказва. Аз му казах, че по принцип таланта е 1%. 99% е труд. Така че неговите постижения, освен на 1% талант, който явно притежава, 99% е изключително тежък труд. И аз съм свидетел на това. Това е денонощно учене, да. И ще продължите да го правите. Всъщност, разкажете ми малко повече за другите ви образования. Чухме ги преди малко в видеото, но какво друго сте завършил и къде? Да, само да кажа, че медицината не е дестинация, тя е процес, тя е за цял живот и постоянно трябва да се развиваме, както и IT сферата. Ако спреш да четеш и да се развиваш, веднага си изостанал. За другите образования, аз след като завърших в Израел училище, там като цяло, както и в щатите, не е прието директно да ходиш медицина. Медицината е така след провеш образование, квалификация. И записах генетика. То тогава, 2009 година, беше популярно. Още не е била кризата на Lehman Brothers. Имаше много пари в науката и се насочих към генетиката, тъй като в училище ми се отдаваха биология и химия. Харесвах ги. И записах генетика, където работех доста с вируси, защото много от трансдукциите, така са наречени процес на промяна на генетичния код на клетките, като правим научни изследвания, работиш доста с вируси, и между другото аденовирусите, които част от векторните ваксини сега ги ползват, е по същия един от векторите, които ползвахме. След като завърших, записах молекулярна онкология и ракова биология в така наречения Imperial College London, който е, мисля, че в топ 10-ката на университетите в света по медицински науки. И там навлязах малко повече в клиника с дипломата ми работа, която беше за рака на гърдата, резистентността към определените химиотерапевтични лекарства. И като комуникирах много с лекари в тази сфера, реших евентуално, че натуралната прогресия е медицина. И затова отидох към клиничната медицина. Изключително впечатляваща биография към момента. Представям си след години докъде ще стигнете. Наистина страхотни успехи с това. Но споменахте Израел. Да се върнем през далечната 97-ма година. Какво ви отвежда в Израел, когато синът ви е само на 5 години? На 6. Значи, нашето беше също естествена прогресия, както при него медицината. Аз завърших два пъти медицина и два пъти специално вземах, като 90-та година ми беше първата диплома като лекар от Киевския медицински институт, който също завърших с пълно отличие. Т.е. еквивалента на Златния Хипократ, който е в България. Значи, ясно откъде го е наследил сина. Да.
Между 90-та и 97-та година бях хирург в хирургичното отделение на областната болница в Благоевград, където иззех първата си специалност по хирургия. 97-та година имаше доста икономически проблеми, знаете. Медицината не беше на така, на от приоритетните области в обществото. Получавахме изключително ниски заплати. Имаше периоди, в които не се знаеше дали изобщо ще получим заплати. Докато в същото време се появи една прекрасна възможност да заминем за Израел. И го направите. Което направихме всъщност през 97-та година. Отивайки там, обаче, там не ни чакат с отворени обятия. Тоест, държавата Израел е една изключителна държава в социално отношение, която към техните така наречени репатрианти, не имигранти, полага много усилия, за да може тези хора да се влеят в обществото. Което означава, че тя ни даде възможност да научим език, тъй като без език това е абсолютно невъзможно да работиш, особено високо квалифицирани професии, като лекар, инженер, IT специалист и така нататък. Естествено, тя ни подготви за изключително тежкия изпит за лицензиране на лекарската ми диплома в Израел, тъй като държавата Израел не признава други дипломи, освен техните. Тоест, както казахте в началото, завършил сте медицина два пъти, за да успеете точно да практикувате хирургията, която обичате. Точно за това, де-факто, 98-ма година, получавайки израелската лицензия, аз завърших втори път медицина. Разкажете ми за един период в Израел, който е изключително опасен, но вие сте видял лице в лице тероризма. Спасявал сте човешки животи. На колко терористични акта сте станал свидетел всъщност? Значи, това е изключително тежък период. За съжаление, държавата Израел от момента на създаването и през 1948 година, знаете, че тя се намира в непрекъсната война. Или в последните години в така наречените интифади или арабски въстания, като последното, което беше започна 2000-та година. След като получих израелската диплома, аз през 99-та година започнах работа в хирургичното отделение на една голяма болница, където започнах да специализирам. И всъщност това съвпадна с последната интифада. Над 35 терористични акта. Ние видяхме и кадри преди минаха, малко. Да, един от кадрите, които беше, това е де-факто снимано в реално време, как постъпва. Аз съм началника на екипа, който поема този болен в шоковата зала. В реално време един от пациентите е пострадал от такъв терористичен акт. С този опит и с тези умения да и след толкова години, по стечение на обстоятелствата, така или иначе ви се налага да се върнете в България, за което пък ние може да се радваме българите, защото има такива прекрасни лекари, до които можем да се докоснем. Дали до вас ще можем в бъдеще, ще си говорим само след мъничко, но споменахте, толкова опит имате с Израел, знам, че поддържате контакт с колеги там. В условията на COVID през изминалата година Израел е пример за много успешна масова имунизация. Как успяха да достигнат такива високи нива? Около 60% от населението вече има поне една доза на ваксината и хората живеят щогода вече нормално там. Да, те започнаха да отварят напоследък за имунизираните хора, здрави хора, ресторанти, заведения, театри, кина и така нататък. Що се касае за успеха на израелската система, ако трябва да я квалифицирам с две думи, аз бих казал, че това е система, която работи като швейцарски часовник. Тоест, тя до такава степен е настроена и синхронизирана. Може би причината за това се крие, че в доктрината на самата държава и отношението на държавата към системата на здравеопазването, тъй като в Израел системата на здравеопазването се явява част от националната сигурност. И като система от националната сигурност, тя се ползва изключително много привилегии. На първо място бюджета е голям. Второ, т.е. за миналата година системата на здравеопазването получи над 40 милиарда шекела бюджет, който в български еквивалент е около 20 милиарда лева.
Липсват ни пари на нас. Ако трябва да направим някакво грубо сравнение... Това да, но не е само това. Тъй като самата система работи изключително добре. Самите звена вътре, комуникацията между звената, между тях е електронното здравеопазване. Това е система, която отдавна работи по електронна система. Във връзка с коронавируса, вие самия казахте, че се занимавате с вируси, генетик сте. Mm-hmm. Кажете ни, имате така сериозни наблюдения върху работата на лекарите в България и върху научни трудове от цял свят и всичко, което се случва по света. Бъркаме ли някъде в отношението си към вируса, лечението му? Защо имаме така не ниски нива и на смъртност, и на хора, които са хоспитализирани в момента? Веднага ви отговарям. Значи, в началото на пандемията, горе-долу преди една година, някъде даже направихме anniversary, както се казва, годишнина преди два дена от обявяването на СЗО, че вече влизаме в пандемия. Имаше голям хаос в началото. Никой не знаеше как да се бори с този вирус, ново заболяване. Естествено, че лекарите в такава ситуация искат да се презастраховат и изписват всичко възможно за максимално да спазиш пациента от страничните, не само белодробните нарушения на вируса, каквото той поразява по тялото. Но с времето, като излезаха повече гайдлайни, естествено стават нещата по-ясни. За жалост в България и както и в чужбина, не само в България, до момента няма антивирусно лечение, което е доказано специфично да работи срещу този вирус. А очаква ли се да се открие лекарство срещу COVID? Да, това е въпрос на време и на инвестиции и на пари. Даже в момента се развива едно от Мерк, нарича се молнопировир, изкараха фаза 2, те са в начална фаза 2 и изкараха доста така обещаващи резултати, но и други лекарства в момента минават чрез изследвания. Кога като... най-рано ще имаме хапче срещу COVID? Не мога да ви кажа. Няколко години поне. Няколко години, но се надяваме, защото има за тези една година изкараха вече 4 ваксини, които са одобрени от EMA и от FDA. В момента, като се вакцинираме, всичко ще се върне към нормално. С тези образования, тези знания, ще ви видим ли в българска болница, доктор Димитров, или по-скоро хоризонтите пред вас са по-широки? Ще кажа, че гледам всички възможности, но няма да ви лъжа. Вече съм лекар в Английския лекарски съюз, получих си пълен лиценз. За жалост гледах в България на различни места, но много малко места наистина могат да предложат развитие напред. Просто реализацията на Запад, условията, които ми предлагат, са много по-добри, за жалост. С едно изречение, подкрепяте ли сина си в решението му да работи в чужбина? Аз никога не съм се противопоставил на неговите решения. Никога не съм го натискал да бъде лекар. Така че всеки негово решение, което той е взел, го е взел самостоятелно и без никакъв натиск. А във всяко нещо, което той се е насочил, има пълната ми подкрепа. Благодаря ви много. Прекрасни сте и двамата. Пожелавам ви много успех. Бъдете здрави. Знам, че сте вакцинирани. Надявам се имунитета да е силен и за дълго. Благодаря.